да не закривате с тяло, с ръце, с крака кучето. Защото съдията трябва да го вижда. Дайте ми едно куче. Значи аз ако ви го показвам, ти си съдията, показвам кучето, през цялото време кучето е между мене и тебе. Завой от този сорт. Завъртам кучето. В момента не го виждаш. Пречиш на кучето. Или пък когато е на масата, слагаш кучето, съдията се върти около тебе, ти седиш и не му помагаш на съдията да види кучето. Така че, виждали сте на джуниор хендлинга, има един момент, в който съдията провокира децата. Всички казват, сложете кучета в стойка и започва да се разхожда между тях. Той минава в гръб. В този момент, нали, добрият хендлер трябва да се образи и да мине от другата страна, така че през цялото време съдията да има възможност да вижда кучето. Това, което вие знаете, че в ринга съдията очаква от вас няколко неща. Да види кучето в стойка, да види кучето в движение. Вчера си говорихме и какви са маршрутите, по които трябва да се покаже кучето. Значи едното е до там и обратно, при което вижда задните крака и предните крака. Движението в кръг, за да го види в профил. И това, което говорих, последните тенденции е триъгълника, за да му види краката, профила и предните крака. Това едно по едно ще го направи. Зона Т? Не, това е само за хендлерски курс.